прощавайте, търсили някакъв един черно-бял филм. Защото героя е малък, а пък бие едни големи полицаи. А пък в цветното кино големите герои бият едни малки, непрекъснато като ги почнат с танкове ги бият. И сега има удари Шумбрък. Тя гледа непрекъснато цветни филми и ма бие. Тя гледа по 3 цветни филма на ден. Сутрин, обед, вечер и вечерта вече тя полудяла. Искам да бъда герой от черно-бял филм. Малък и да ги бия наред. Децата и те така ще пораснат с цветно кино. От тук нататък какво ще правим? Ние ще се избим. Искам да помоля най-отгоре, които са и пускат цветните кина, да ги махнат тези цветни филми най-после. Майнете ги, не на цветното кино, да на черно-бялото, на мира между хората, жените и мъжете и малките дечета.